Здравейте! Вие сте със седмичното ток-шоу «Женски свят». Аз съм Венислава. В днешното предаване съм ви подготвила една много интересна тема, която е изключително подходяща в ситуацията, в която живеем. Пандемията заля целия свят и наложи нови правила, с които трябва да се съобразяваме и да се научим да живеем. Налага се ежедневно да използваме маски, шлемове, дезинфектанти, които обаче се оказват негативно влияние върху нашата кожа. Какви грижи да полагаме, за да подобрим нейното състояние? Колко често да посещаваме специалист-козметолог за почистване на лице? Болезни ли са тези манипулации, колко време отнемат? Какви последващи грижи да използваме в домашни условия? За всичко това ще си говорим с Виктория Христова, собственик на Верига Салони, Ново начало и екип от специалисти, които ни е довела в нашото виртуално студио. Здравейте, Виктория, и благодаря, че откликнахте на нашата покана. На вас и на вашите колеги. Здравейте, Вени, и аз ви благодаря за поканата. Радвам се, че предвид ситуацията нашия разговор ще се състои. Се надявам да бъдем полезни на вас и вашите зрители. Казвам се Виктория Христова и съм собственик и управител на Верига Салони за красота Ново начало, като днес с моите колеги, които са екип от медицински козметици, ще отговорим на вашите въпроси и на въпросите на вашите зрители. Чудесно, като начало, как се отразява пандемията на вашия бранш и има ли отлив на клиенти? Естествено, като във всеки бранш има отлив на клиенти, обема на работа доста е намалял, но за нас е много важно да запазим здравето както на нас, така и на нашите клиенти. Затова спазваме стриктно всички мерки за дезинфекция и за разстояние на работните места. Въобще графика е доста по-разреден, за да може да се спазят всички мерки. Като идеята е нашите клиенти, които идват в салона, да се чувстват максимално спокойни. А пък за клиентите, които все пак са решили да наблегнат повече на грижата в домашни условия, ние препоръчваме ежедневно лицето да се почиства с продукти, които са подходящи спрямо техния тип кожа, да се използват кремове за лице, серуми. Също така е подходящо веднъж до два пъти в седмично да се използват почистващи и хидратиращи маски за домашни условия. Чудесно, но вашите грижи са безценни. Колкото и да се стараем в домашни условия, трудно бихме постигнали това, което успявате вие. Разкажете ни за почистването на лице, колко често трябва да го правиме и съответно колко време отнема, тъй като в забързания свят, в който живеем, всяка минута е важна и ценна за нас, особено жените. По принцип, процедурата за почистване на лице обикновено отнема около час и половина, като самата процедура си има различни етапи, които трябва да бъдат спазени. Почистването представлява механична екстракция на комедоните и на замърсяванията, които са се натрупали на лицето. Използват се ексфолиращи продукти, използва се пара, за да може да се омекоти кожата и след това самата екстракция да бъде извършена доста по-лесно. Относно това дали процедурата е болезнена, бих казала, че това е доста относително спрямо търпимостта на клиентите, това колко са чувствителни. Да, това определено е различно при всеки клиент. Интересна е много темата. От апаратната ми подават сигнал колегите, че непрекъснато звъни телефона. Съответно, уважаеми зрители, моля задавайте своите въпроси на Facebook страницата ни «Женски свят с Венислава» или в Instagram. Аз ще отговоря вместо вас, а ви ще получите отговор от специалистите, които са в нашото виртуално студио. Дами, отново към вас. На каква възраст е подходящо да се започне тези процедури? И съответно, има ли ограничение до кога? Здравейте! Обикновено посещението в козметичните салони и кабинети започва през пубертета, когато започват и първите проблеми с кожата, акне, комедони. Нашият салон, възрастовият диапазон е между 13 до 70 години и мъже и жени, като естествено женският пол надделява. По брой, работата към всеки един клиент е индивидуална, според нуждите и желанията. Като най-разпространеният метод за дилатация на порите е класическият с пара.
Естествено, козметичният бранш постоянно се развива и има много други такива създадени продукти и методи, които заместват класическият метод. И те също се използват успешно в козметичните салони, както и в нашия също. И чудесно. Все пак, колко често е необходимо да посвещаваме един козметик, за да имаме красива и здрава кожа? Здравейте! Препоръчителното посещение при един козметик е строго индивидуално. Разбира се, най-точната препоръка за това би могъл да даде козметика, който вие посещавате, тъй като той е наясно със състоянието на вашата кожа. Също така бих искала да споделя, че е важно клиентите да не експериментират с различни специалисти в тази област и е хубаво да се им придържат към един, когото посещават, от гледна точка на това, че той е наясно със състоянието на кожата и е запознат с това как тя би могла да реагира на различни продукти и процедури. Чудесно. Предвид, че сме дамско ток-шоу, ще кажа, жените са модогамни по отношение на фризьор, козметик и гинеколог. За останалото няма да коментираме. Това в кръга на шегата, разбира се. Въпрос отново към вас. Възможно ли е при еднократно посещение да отстраниме всички черни и бели точки, които имаме по лицето, или е необходимо многократно да посетиме даден козметик, за да получим едно добро почистване и по-добро състояние, разбира се, на външния вид? Препоръчително е, ако лицето е много възпалено и се наблюдава наличие на много комедони, да не се отстраняват всички наведнъж, а да се подходи поетапно, тъй като по този начин може да се избегне допълнителното възпаление на кожата. Има случаи, в които самият комедон не може да бъде отстранен напълно, първоначално и абсолютно противопоказно да се повтаря тази екстракция, тъй като самата кожа се травмира. Разбира се, има и значение състоянието на самите комедони. Ако някои от тях не са достатъчно назрели, не е предпочитана тяхната екстракция на момента. Чудесно, въпрос на зрител, за да не ги дискриминираме. Какво ще ни кажете за ексфолиацията в домашни условия, пита Мария Иванова. Колко пъти е необходимо седмично да се извършва тя? Може ли да си причиним проблеми, ако прекалено претъркаме кожата с ексфолиант или съответно да използваме по-груби частици в дадената консистенция ексфолиант? Какво ще ни препоръчате? Здравейте! Здравейте! Знаем, че за здравата и чиста, хубава кожа почистването е една много важна стъпка в ежедневната грижа за кожата. Ексфолиацията се препоръчва да се прави веднъж седмично. При мазна кожа е препоръчително два пъти. Като продукти преди ексфолиацията могат да бъдат ексфолианти, скраб или пилинг маски, като скрабът е по-препоръчителен при мазна кожа, тъй като съдържа абразивни частици, които по някакъв начин могат да уберат излишния себум. За предпочитане ексфолиацията да се извършва по време на топъл душ или вана, тъй като тогава порите са добре отпушени, или просто върху навлажнена кожа. Нанася се съответния продукт с кръгообразни движения върху кожата. Оставя се така за около 5 минути и след това се измива с хладка вода. Важно е да се отбележи, че по време на ексфолиацията ексфолиация не бива да се прави, когато кожата има някакви рани, тъй като това е предпоставка за допълнително дразнене на кожата. Чудесно. А възможно ли да се получи инфекция след почистване на лице при козметик? Здравейте! Да, напълно е възможно. Ако процедурата не се извършва правилно, не се спазват хигиенните правила, стрикната дезинфекция на ръце и инструментариум, също така некомпетентното екстрахиране на съдържимото от възпалени и гнойни лезии, може да предизвика инфекция, сепсис, насиняване, охлузване на епидермиса, прекомерно стискане може да доведе до руптура на фоликулите. Този процес стимулира образуването на повече комедони, а не води до тяхното лечение. Всеки професионално подготвен козметик няма да допусне да се разранява ненужно кожата. Той познава добре реакциите на кожата и е наясно кога кожата
работи повече, може да работи повече и да натиска, и кога това не бива да го правим. Затова след, при всяка процедура се използва и дерсонвала, да? Фау, тъй като той помага за бързото възстановяване на кожата и предотвратява развитието на възпаление. След това може да се използва лечебен масаж по спелозаке и почистваща маска, която напълно успокоява кожата в края на процедурата. Чудесно! И ако трябва да избираме козметик, към какъв да се насочиме? Към медицински, който е завършил определения колеж, учил е 3-4 години в зависимост от степента, която е завършил, или към козметик, който пък има по-голяма практика? Какво ще ни препоръчате? За тези дами, които сега решават да сменят своят козметик, защото не са доволни. Пример. Здравейте, ами този въпрос Здравейте. Е значи, не може да сравняваме набор от знания на някой, който е учил 3 години дисциплини, които са свързани с анатомията и физиологията на човека, с плюс практиките, които е изкарал, с някой, който е изкарал просто един курс. Практиката е изключително важна за нас, за да може един козметик да стане добър. Затрупаните знания, които е усвоил през времето, берем себе си, знае какво да прави и е готов да помогне. Отношението към професията ни е много важно, затова вие бъдете внимателни, какво избирате и на кого се доверявате. Чудесно. Настъпи зимния почти сезон, есенно-зимния, в който става все по-студено и съответно страда един тип кожа, това е сухата. И в тази връзка, какво ще ни споделите? Има ли сезонност при грижата на кожата и как се отразява едно почистване на лицето на суха кожа? Здравейте на вас и на вашите зрители. Сезонност може да се каже, че има, като например, през лятото, мазната кожа и влияе зле този сезон, тъй като топлината, слънцезащитните продукти, които слагаме върху нея, могат да получат едно, да активират едно запушване на порите. Тя тогава през този сезон се нуждае от по-често почистване, докато противопоказно на нея, сухата кожа през зимата, страда повече. Ниските температури, студеният сух въздух и влияе не много добре. Тогава е нужно да прилагаме върху нея подходяща козметика за сезона. Козметика, която да я подхранва, хидратира, за да не се получава тази сухота и да не се усеща тази опънатост. Но при всяка кожа е всичко индивидуално. Всичко е строго индивидуално и козметиката, която използваме, трябва да бъде спрямо, разбирана спрямо типа на нашата кожа. Тъй като времето много ни притиска, един последен въпрос. Голяма популярност напоследък придобиха пилингите. Насякъде е разпространено, че пилингите се правят есенно-зимния сезон. Кажете ни обаче, какви са ползите или всичко е просто рекламен трик? Има различни видове химични пилинги, в зависимост от киселината, в зависимост от дълбочината, в която работят, като пилингите могат да се борят в борбата с старението на кожата, с акнето, с пигментните петна, които се получават от излагането на слънце. Всъщност пилингите са доста добра процедура за решаване на много проблеми, свързани с кожата, но е важно все пак процедурите да бъдат извършвани от достатъчно квалифициран козметик, защото могат да нанесат доста големи последствия върху кожата, ако не са направени правилно. Чудесно. Дами, много ви благодаря за тази интересна среща. Беше интересна както за мен, така и за зрителите. Не случайно валяха въпроси. Ще продължим да ви ги задаваме. Оставам отворена темата за нова среща с вас, на която ни дадете и съвети как да се погрижим за кожата на ръцете. Знаете, че възрастта на всяка дама се наблюдава най-първо върху кожата на ръцете и съответно на нейния лош вид. Дезинфектантите, които използваме ежедневно, влияят изключително отрицателно негативно върху нейното състояние, така че отново ви викания в някои от следващите наши предавания. Изключително съм ви благодарна на вас, Виктория Христова, на вашия екип от специалисти. Бяхте ни полезни и със сигурност нещата, които ни казахте, всеки един ще пречупи през своята призма, ще направи избор какъв козметик да избере, защо да избере не
него пред друг, каква козметика да подбере и на какви процедури да се подложи, за да бъде състоянието на кожата му по-добра. А на вас, скъпи зрители, пожелавам, бъдете здрави и не забравяйте, че грижата за здравето е отговорност на всеки индивид. Пазете вашето здраве, здравето на вашите близки и на околните. До следващата сряда, точно в 10. Беше ми приятно. Довиждане! Довиждане! Довиждане!